Здравейте, уважаеми зрители! Ето, че е сряда 19.00, което означава, че Gplay TV започва. Естествено, ще започнем и с Gplay TV новините, но преди това аз съм Зинк. Аз съм Вал Нил, така известната също. И днес сме ви подготвили една доста съществена част новини, again. Да, както се обичат. Надявам се да не са 100 новини. Първото от тях е, че лик на трейлера за Star Wars Battlefront 2. Феновете на франчайза бяха зарадвани с трейлър информация за Star Wars Battlefront 2, която, както името загатва, е продължение на Battlefront от 2015. Поредното издание на поредицата включваше единствено елементите от оригиналната трилогия на филма, докато Battlefront 2 ще се разпростира в пълният свят на Star Wars. В трейлера виждаме разрухата на The Death Star, новите герои Рей и Кайло Рен, както и някои стари като Йода, Дарт Мол и Люк Скайуокър. Историята в синглплеер кампанията ще се развива в промеждутъка между The Force Awakens и Returns of the Jedi. За чудещите се, това е шестият и седмият филм. От Lucasfilm са потвърдили, че историята е автентична и в съчетание с оригинала. Може да очакваме играта на 17 ноември за PlayStation 4, Xbox One и, разбира се, за PC Master Race. Следващата новина е, че шедьоврът Bayonetta вече може да играе, да бъде игран на PC. От режисьора на Platinum Games Хидеки Кияма идва една от най-интересните екшен игри на всички времена, а именно Bayonetta. Създателите пуснаха PS-версия за играта на 11 април, която съдържа значителни подобрения на оригиналната игра от 2009 година. Bayonetta е последната вещица от своя клан, която пази баланса между светлината, мрака и хаоса. Погребана да защити себе си от света, който познаваме, тя е открита и събудена след 500 години, предизвиквайки поредица от събития с катастрофални последствия. Тласната направо в битка Bayonetta трябва да разкрие истината и да се бори за бъдещето. Тя се сражава срещу безброй зверове в 100% чист екшен игра. Играта е ексклюзивно достъпна единствено чрез Steam и към момента е купена от почти 115 000 души, което знаете, че може би Вейн е копия на нея или тя е копия на Вейн от League of Legends? Не, мисля, че трябва да е Вейн. Bayonetta е доста, в смисъл, доста стар франчайз. Да, и аз това говорих с прав, защото той се оказа изключително голям фен на жени в кожи с пистолети на токчетата. Но... Кой не е? Кой не е? Аз не съм. Но продължаваме напред с новините, а именно спряни са продажбите на Nintendo NES Classic. Ребута на легендарният Nintendo Entertainment System под името NES Classic вече няма да може да бъде закупена като ново от магазините, което е кофти, но не ни очудва. Обикновено от Nintendo имат проблеми с изработката на достатъчно конзоли и много рядко има наличност. NES Classic беше пусната за продажба през ноември миналата година, като конзолата идва с 30 класически NES игри, HDMI изход и възможност за Full HD резолюция. Естествено, винаги може да моднем едно Raspberry Pi, което да работи като NES конзола, но не разбираме защо от Nintendo го правят трудно, като може да бъде лесно. Следващата новина е, че излиза Рик и Морти Virtual Reality игра и... Рик и Морти. И GTA 5 мод. Създателите на скандалната VR игра Job Simulator обявиха още през миналата година, че работят над създаването на още една абсурдна VR игра, именно VR игра по лудия внук и, в смисъл, лудия дядо и неговия изтрещял внук, именно Рик и Морти. Няма много детайли за играта, освен че тя ще бъде абсолютен хаос и със сигурност ще е адски интересна и забавна, като ще може да бъде играна от притежателите на Oculus Rift и HTC Vive. Играта ще излезе на 20 април в Steam, защо ли посочано сте 420. Много гадно, като са толкова малки буквите, нали? И в същото време играта има GTA 5 мод, който е достъпен благодарение на един от феновете на сериалчето. И сме сигурни, че ако са кефите на Рик и Морти, ще ви зарадват двете игри, в смисъл мода и играта супер много, така че мода им фалите на око, естествено ако сте притежател. Като ще има в момента, ако гледате на запис или в Twitch, даваме линк към реално към даунлода за мода на GTA или в момента под тук някъде ще може да намерите линк за даунлод. Да. Време е обаче да продължим с най-свалените игри за PlayStation 4 през март месец. През март излезнаха доста нови, те така наречени трипове и заглавия, като например Horizon Zero Dawn, пълен булшит, Mass Effect Andromeda, Nier Automata и други. Но вече можем със сигурност да кажем кои са били най-популярните от тях, защото от Sony публикуваха информация за най-сваляните PlayStation 4 игри през март месец.
Начелно място е Ghost Recon Wildlands, следвано от Horizon Zero Dawn и Mass Effect Andromeda. На четвърто и пето място се класираха Major League Baseball 17 и Battlefield 1. Така че ако се чудите какво да играете и кои са най-популярните игри за PlayStation, вече знаете и нищо различно от Battlefield 1 не би трябвало да почнете да играете, защото всички други неща са на базата на американския пазар, което означава, че са изключително тъпа. Не, не е така. Плюс това, защо имаш толкова лошо мнение за Horizon Zero Dawn? Можете. Продължаваме напред. Продължаваме напред, когато следващата новина е, че Halo Wars Definitive Edition излиза за актуализирана за PC. Halo Wars Definitive Edition, което е съвършенствената версия на класическата стратегическа игра Halo Wars, е вече актуализирана и за PC. Играта представлява линкарен ъгъл на войната между Covenant и UNCS, които са представени ни от FPS играчите на Halo. Тя ще вкара нови герои на играта ще вкара нови герои на бойното поле, както и ще може да се управляват големи Halo армии. Играта включва подобрена графика, нови ачивменти и всички DLC-та от забележителната игра. Да, време обаче да продължим напред с супер яката новина, именно StarCraft и Brood War са напълно безплатни, имат първия си патч от 8 години. Blizzard обещаха да направят StarCraft безплатен преди излизането на StarCraft Remastered. Е, това вече е факт. Дори без газарските нови графики, оригиналната игра получава подобрения благодарение на патч 1.18. Основните подобрения са Windows Full Screen Mode, UPnP Support, по-добра съвместимост с Windows 7, 8, 1 и 10, като включително подобрена анти-чит система. От компанията признават, че имат един известен проблем. Към момента профил секцията не е достъпна. Може би ще получим нов патч за в бъдеще. Дори това да не стане, ние сме хайпнати за безплатната версия и обмисляме да играме Team Games. Задължително. Даже Котсто и Стаки вече го и правят. Най-вероятно. Ако на те са включили към тях. На следващото място е една доста интересна новина, или поне за мен супер интересна новина, която е, че германските власти решиха, че Twitch е радиоуслуга. Какво ще рече това? Германският СЕМ, което е съвет за електронни медии, поне този, който функционира в България, временно реши, че стриминга на живо изисква разрешение за радиоползване. Това значи, че германските стримъри трябва да закупят едно разрешително, чиято цена е между 1000 и 10 000 евро, като цената зависи от това колко зрителя има. Тези, които не закупят такова, ще бъдат считани за пиратска станция и могат, потенциално могат да бъдат свалени от ефир. Мисля, реално да бъде забранено тяхното излъчване по стрим на територията на Германия. Все още не е ясно дали германските власти ще карат стримърите да се съобразяват с регулациите, които са за TV предаванията, което значи, примерно, да не могат да показваш гадни неща след 10 часа и така нататък. Този тип регулации. Преди 10, искаш да кажеш. Да, преди 10. Мисля да го представяш след. Добрата новина е, че германските власти признават, че тези насоки, които са относно регулациите за радиопредаванията и телевизиите, са доста устарели и евентуално ще бъдат променени в бъдеще. Лошата е, че от германския СЕМ считат, че един доста известен германски стример, който е Pete Smeet TV, извинявам се, ако не го казвам правилно, не знам дали някой от вас всъщност също го е гледал, трябва да се здобие с такова разрешително до 30 април. Тази новина ни кара да си мислим, че властите ще тръгнат и срещу други Twitch стримъри. Но не се притесняйте. Такива мерки изобщо очакваме да бъдат пуснати скоро време в България. Имайте предвид, че днес беше назначено новото 44-то народно събрание и нашите политици имат прекалено много други проблеми да мислят, отколкото за това дали евентуално да ни ограничават. Имат... Да, не, държавата поръчки. Има проблеми. Имат държавни поръчки. Да е, да, ама парламента не се занимава толкова с избор на държави. Депутатите? Не, депутатите не се занимават. Кметовете, да, кметовете. Но кметовете са съвсем различно от депутати. Да, кметове, депутати. Днеска гледах една пресконференция. Бях шокиран малко. Разбрах, че всички сте били. Да. Но това няма никакво значение, уважаеми зрители, защото дойде време за следващата новина, а именно Siberia 3 излиза на 20 април. Дългоочакваното продължение в поредицата на Siberia от MicroIDS, може би, ще излезе на 20 април. По този случай играта има официален трейлър. Да. Като e-спортса ще бъде официален спорт с не, медали. Това вече на следващата новина. Да, следващата новина е, че на
азиатските игри 2022 година и спорт ще бъде официален спорт и ще получават, и ще се получават реално медали за това. Това ще рече, че всъщност в... Нека да ви обясним всъщност какво значат азиатските игри от 2022. Това са едно голямо... В смисъл това са един вид азиатска олимпиада, на която има сбирщина от всякакви, вид, всякакви видове спортове, които естествено създават хората и получават медали за това нещо. Официално излезнаха с информация преди два дена, че според Олимпийския комитет на Азия и спорта вече може да бъде официална игра, нищо, че тази 2018-та на едни от азиатските игри ще гледаме наблюдателно любителски мачове по e-спорт. Да, помежду другото, съвсем скоро и Русия прие e-спорта като... като работа и като официален спорт, тъй че Гига. Повече ще разберете в набе. Та, време, уважаеми зрители, преди да закрием новинарската емисия, да кажем и може би най-голямата новина, а именно, че е време да обявим нашето следващо събитие, уважаеми зрители. Събитието Дани. Организирано от екипа на Gplay. Знаете, че ние правим Let's Play, правим Gplay TV, Gaming Week, правим много яки неща, но това, което ни предстои, няма да отстъпи на нито едно от тези неща, които изброих. То със сигурност няма да се случи в София и то със сигурност ще бъде супер готино. Един от вас ще има огромното удоволствие да се чувства много голям тарикат и да пътува до един много голям град и да има шанса да пътува след това до още един много по-голям град, който е на много повече от 5000 км от тук. Но повече... Всичко разбрахте. Да, повече ще разберете, ако следите Gplay TV, разбира се, нашите сайтове, нашата социална мрежа, именно Facebook, Twitter, Instagram, ще да кажа други глупости. Затова нацепвайте се, вече е факт. Следващият месец Gplay TV ще организира събитие. Извън София. Така ли казах? Не, допълвам. А, добре. Нали, така, ако някой не е разбрал малко по-рано. Да, ако не е разбрал, нацепвайте се, кефете се, защото наистина ще е супер хубаво, времето ще бъде супер хубаво, мястото ще бъде супер хубаво, хората ще бъдат супер хубави, наградите ще бъдат супер хубави. Всичко ще бъде прекрасно. Всичко ще бъде прекрасно. Тъй че, наистина, нацепете се, пригответе се от сега за това супер готино нещо. Деца вика, ще видим какво ще правим по-нататък. Ще мога да е нещо huge. Hugeness. Hugeness. Може да е enormous. Както и да е. Това бяха новините на Gplay TV. Вие останете с програмата на това прекрасно геймърско предаване, защото само след секунда ще разберете защо тези два процесора Ryzen се намират тук на бюрото. Тука? Не е за да ги ритне и да ги се вода долу на земята. Напротив, тук ще бъдат гурутата на техниката Дон Брутар, No Tanks, разбира се, Starkyman, които специално за вас ще разгърнат мистерията около това какво е да имаш ефтино компютърче и най-вече какво е да имаш Ryzen и дали той ще ти помогне да си направиш ефтин или малко по-ефтин компютър, по-бюджетен от примерно да си набухаш една i7 с 1080 и се носи купил кола. Нали, а там има памет и има, да, и също захранвай, ще разгадаем мистерията дали най-накрая ще може да видим видеото от миналата седмица. Да, и ще разгадаем мистерията най-накрая дали AMD след 100 години история, дали са направили най-накрая процесор, който може да се опре на single core performance на Intel процесорите. Защото гледах едно видео и новия S8 на Samsung срещу стария 7 iPhone. Направо беше тъжно. Направо беше тъжна историята. Нека да ми говорят Android фенчетата, Stuckyman, K1-2-3. Е, Коцето. Коцето никога не е влизал в спор с мен. А, така ли? Добре. Коцето сега в момента ти имам татка да влезнеш. Коцето си е супер доволен от неговото. Да. Но Stucky такъв. Таката. Но S8 е шит. Продължаваме напред. Gplay TV.